И здравейте хора, днес ще правим видео в тамницата. Що не? Да, така, аз съм един приятел. Кажи малко повече. Да, аз съм камерамен на този път. Виждайте, това съм аз. Тук сме на триъгълника на парка. Да, няма да казвам град. Велико Търново град. Да. Те има един триъгълник, да. Велико Търново. Ти види, после го качваш, нали? Да. Добре. Ето тук ще ходим на една въртележка и там по-надолу. Е някъде. Значи на рождения ден на този YouTube. На водещия на този YouTube. Да, на водещия на този YouTube канал. Бяхме там долу с негов приятели. И аз също бях там. И той неговия приятел залюля на една въртележка, където трябва да се платиш, май ги знаете. 2 евро или там колко 1 евро се плащаше и да въртят. И сега той тежък. И само като буташе и ние се върчим. Адреналин буквално, адреналин. Безплатен адреналин. Да. И там някакви хора играят тенис. Да, после може да влезем в гората. Не? Да, ама то, ако отидем в гората, нищо няма да се вижда. Вижте само за какво става въпрос. Нищо няма да се вижда в гората. Вижте. Не прич. Да. Колко е часа сега между живота? 8:45. Мисля, че е по-тъмно. То скоро време 8:45 мисля, че стане светло. Искам да пишете после дали играете Brawl Stars, тази забила умряла циганска игра. Която абсолютно никой не играе, само моя приятел не играе. Аз допреди малко изобщо не съм играл Brawl Stars с него. Допреди малко изобщо не свалихме 40 купи на Франк, който му е втори престиж. Но както и да е, няма никакви проблеми. Сега сме на въртележката. Ой, падам! Сега сме... пак падам. На въртележката. И връчим. Чакай, сега ще кажа. То това е за средства на Българския червен кръст. Чакай, пише ли колко трябва да се плати? Аха. Една игра, виждате. Една игра. 1 евро са за 3 игри. Това ако е игра, брат, не знам. Една игра Виж, ето и такова се въртиш. Така. Ти що ни мърда, бе? Една игра реално нагоре до 5 минути. Да, нещо такова. 50 цента ти е едната игра. Вижте колко е тъмно. Тук сме горе-долу на... Къде бе? На Пишман? Триъгълника до Пишмана. Май триъгълника до Пишмана сме, да. Ти го обработваш ли го и видео, или? Не. Директно го качваш. Как се казва канала, бе, Дарко? Мога да погледна долу. Да, може да погледнете. Също така... Колко последователи имаш? Не за 20 нещо. Така, аз да си направя... Значи, докато гледате там долу, може в същото време да се сабскрайбите. Да, може да се сабскрайбите. Както и така е за неговия и за моя канал, понеже аз имам 100 последователи, не 99, там някои се бият, ако не виждате. Там някои се бият. Няма да си имам, че ще ме убият после мене. Но както и да е така, да чувате всичко. Може и за моя канал да се последвате. Боги 8 се казвам. Дарко, не ходим натам, какво ще кажеш? Ходим натам, че сме гледат на локали. Ама както и да е така, нали знаете какво са локалните? Едни ненормални пияници на 12-13 години пушат вейпове да пият и някакви такива да тренират борба 100%. И да са там Nike, нали? Да, тъмни дрехи, така. И такова, моя канал се казва Боги, на английски с малки букви 88 или Боги 8, едно от двете беше вече забравих. Аз имам 100 последователя, много яки видеа за футбол и някакви едити имам, такива. И някакви прости. Просто абонирайте за канала. Гледай как се рекламира. Няма ми взимай, защото аз съм камерамен, брат. Аз съм камерамен, ако искаш сега мога да тръгна да бягам, брат. Аз мога да бягам. Аз между съм Снуп Балански. От тук през гората ли ще минем? Но то няма да виждат зрителите на това предаване. Да, които само такива едители имаш. Айде да скрием нищо, бе, хората може. Тая пръчка скрием. Така, държи, аз съм камерамен, аз съм. Тази пръчка. Да, чакай да отидем по-светло. Тук до лампата да отидем. Вижте какви лампи направо като маркуче. На някой хуя. Може да видите изгледа като някой хуя, брат, сещата.
Я малко като помпа. Оставя на земята да я видят хората. Да, ето я, ето я. Така, ще ви покажем точно къде е. Ако, ай. Господаря, къде ще криете? Не, те съм успел. Ето тук има една вода. Не знам дали на някой. Добре, за ориентир ще я скрием до водата. Заповядайте. Къде ще бъде? Така, отиваме надолу по стълбите, виждате, тук са стълбите. Така, надолу по стълбите. Отиваме тук навътре. Така. Значи, тук? Ето, виждате, тук навън, навътре. Ето. Така. Ето тук до едно дърво. Ето е пейката. Нагоре стълбите. Лампата. Тук няма лампа, естествено, все пак са в Велико Търново, що да има лампа, бе. Кажи, що да има лампа? Няма да. Няма смисъл да има лампа. Ето тук е дървото. И ето тук някак се види от тъмнината. Ама и се чуи. Къде? Ето тук, Да, ето тук е. Те не виждат нищо. Да, его. Ето тук сме. Ето тук в тъмницата. Да, това ще бъде. Защо да има лампи? Извинете ме много. Няма смисъл във Велико Търново сме. Защо да има лампи? Все пак този български град, който е строен. Защо да има лампи? Ако знаете, да речем, ще сложим очила. Дарко, я ги извади. И видим. Да, ето ги. Да, няма да му показвам лицето, все пак е по 14, още е твърде малък за тези неща. И мама так не ми дават. Да. Та после мога да ги зрееш от видеото. Мама так не ми дават. Що? Сега къде? Господин Даркюн. Гората? Да снимаме. Ничего не се вижда. Ще бъде готов. Да, там надолу и надясно да видим. Сега отиваме надолу там към вратележката отново. Вече 7 минути ще гледайте видя. то утра стигма скок. Да, направо е 1, 2, 3, 4, 5 стъпала, брат. Аз само като направя те, имам 3 стъпала и още 2. Я, Дарко, дай пак. Какво? Да. Уоу! Дай пак. Направо всичките. Всички какво? Те там горе. Да, брат. Един път на стъпалата на квартала човек с колелото тръгва надолу, те са само такива стъпала. То защо да има лампи в този прекрасен олигофренски град? Такива стъпала са коридор, да ги виждате сега. Обаче са от най-горе, дете е там, най-горе. Да се наближим да покажем. Чакай. До най-долу, дете е там, виждате до тенис масата. Даже може и малко повече да е. Ето само такива стъпала, без стоп и аз, брат, някой съм... слизаме ги. Слизам ги и с колелото съм. Слизам ги някой. Поставят ми към 15 метра още. И само усещам, брат, как нещо ми транчи отзая. Проверявам, тя веригата ми паднала, човек. То от тия стъпала деца в този град. Остава как да не ти падне веригата. Гледай, то тук кой събира букука, бе? Гледай какво става. Никой не събира букука, никой не го изхвърля, абсолютно нищо това. Да. 8 минути и 50 секунди вече. Почти този видео. Значи, аз не говоря много, защото честно не знам какво да кажа. Нямам абсолютно няма къде да кажа. Затова той ще бъде камерамен и говорител. Аз съм така... НАСА, брат, НАСА. Работя в НАСА, какво да кажа? Да, не ще мога кажеш, защото си в НАСА. Къде ходим, господин шефе? Директоре. Ще съм предложил на мола, ама. Надолу ви кажеш? Така знам, че тези видеа малко са странни, обаче. Трябва да се абонирате просто. Трябва да се абонирате. Едно бутонче, толкова ли ви е? Колко е трудно да натиснете едно бутонче? Да, само едно бутонче subscribe. И да изгледате видеото, ако може. Да се запознаете с мен, аз да си покажа ли лицето, може ли? Да. Давайте. Фейс ревю на камерамена 3, 2, 1. Това съм аз. Да, това съм камерамена, обаче на водещите в това шоу не му дават пари. Водещия, който даже не говори. Да, чайче, че един
Само вижте снимката, тя ще ви покажа. Един Пламен Цанев. Направо ще му бъм моята. Слушай, само шите за какво става въпрос. Как говоря само? Тя ще му каже, че е в ефир. Ау, Кажете, звънял ли си му? на кой? На мен? Ти нарочно ли го правиш? Ай, звъни му бе, човек. Брат, няма. Защо? Добре бе, ще му звънна, ама той нали е на турнир. Абе, човек, ту сега 9 часа, пък мисля, че още ли играят, Да бе, ама... Добре, айде ще му звънна, като си казвам. Ай, защото е важно да играем на балкона. Добре, айде. И след това ми звъня, айде. Цани, Ау, да знаеш, ти си на видео в момента. що съм на видео, е тъпанар? Така, качваме на видео. А къде, бе? Не бе, бам се. Не си никъде спокойно. Хубаво, айде, Айде, обадим след това. айде. Да, просто виждате за какъв нервак става на въпроса. Той просто за най-малко се нерви. Не, че го познавам, Да, просто я да кажа нещо за него. да, и там са отдолу Това не е нормално. отдолу са сопчицата. Вие сигурно ви сте виждали локали. Това са едни от тях. А не там. Това съм аз, отново да ви кажа. Няма пътите просто какви хора излизам, защото... имаме се един отбор, ако искате мога да следвате в TikTok. ФК Търновград на английски с малка буква се пише. Пак една дума, да, съжалявам, брат. Обаче няма как, трябва да го рекламирам. ФК Търновград се казва. И... Тъй утре имаме матч. Ако той видео се качи до утре, ти сега си го качиш, нали? Да. Да, той видео се качи до утре. И утре имаме матч. Още не се знае дали на Балкан Арена горе на картала едно игрище, мога го видите в Google Maps. Или на ПМГ-то едно училище до стадион Вайл, дете. Ще играем в 3 часа, ще бъде матча. Ако искате елате да го гледате, ще бъде препоръчително. Или поне се абонирайте за ФК Търновград. А като се абонирате за ФК Търновград, ще получавате всички известия. Значи, и аз да кажа нещо. Значи има... Аз не съм свършил, господаря. И като се абонирате за ФК Търновград, само TikTok има канал, може YouTube да направим, но не се знае. Ще таковате. Да, тук надолу и надясно. И така ще получавате известия за всички наши мачове, видеа, такива историите и такива неща. Кой ще я казваш, Тярко? Значи, там има един трамплин. Чакай. Всички. Май да ходим? И искам да покажа, че всъщност наистина може да скачаш на него, а не просто на клички. Тук не се вижда нищо. Да, ще взема на светлото. Къде викаш е този трамплин? Там. Къде? Значи, тук покачваме. Тук. Качваме се тук. Да, виждате къде са. Как с най-големите кръставаци. И... Кое? Его е. Това ли е, бе? Ако не иска на музика. Да, това наистина трамплин, обаче аз ще спукам. Ще скъсвам бухките на тези. Very safe. Very safe, no one has gotten injured. Да, там съм. Знам, че това е малко по-странно видео от, нали, нормалния ми контент. Аз съм гледал нормалния му контент. Сега ако се питате, нали, съм ненормален, не съм гледал видеята, гледал съм, не се представите. Между другото да напомня за онази играчка Спонж Боб, търсете я. Наистина, трябва да я намерите просто. Аз я знам къде е точно, аз съм я виждал. Да, сега ще ви покажа нещо. Да, няма да го направя, защото ме хвана шубето от тях. И да, ама Чалгари. Ето назад. Може видите. Чалгари, какво да се правим. И трябва да го намерите този Спонджоб, брат. Спонджоба трябва да го намерите. Аз го знам къде. Ако го намерите, знаете ли какво ще получите? Абсолютно нищо. Да, само се абонирайте за канала, това е позитивно. Да. От това виждам. Не мога да дам нищо, няма пари. Имаш, брат, просто не искаш да дадеш. Ама това са излишни, нали? Подробности. Да. Да. Разбирам те напълно, млади човече.
И те, брат, Айде да ти... искам да пишете в коментарите. Има ли как да пуснеш? Да. Да пишете в коментарите от кое училище сте и от кое игра си, ако го гледате. Защото тъй като гледам Делко има много малко абонати, само 24. Лъскави магнати. Така, само 24... Признавам кората, да снимаме, нали? Може да. Само 24 абонати има и там колко са, малко са. Искам да пишете от кой град сте и в кой училище учите. Защото наше училище сигурно с мама да е ела под към моя да ела. Хора, вижте. Много Намерих. тъпо. Аз съм просто спънах, бе. Не, тец. Вижте хора, намерих си... Обърни към светлината. Вижте хора, намерих си помпа. Да, Намерих айде си да спим помпа. някъде. Не, няма да я крием. Ще имаме малко отбрана. Да, ако сте от Велико Търново, искам да напишете дали знаете Сашко и Гошко. Има само едни велики. Сашко и Гошко. Чакай, Искам да видите да спусне. го знаете. За секунда аз съм камерамен. Не, няма много батерия. Няма много батерия, иначе може и да познава. Нали? Много стара. Батка, те склони направо си бамата. Бата, аз сега трябва да съм тук да не видя. Тя помпата ми защото. Тъй, че искам да джойнете и да се сабскрайбнете към 3 канала. На Дариан. Как се казва канала, човек? Дирекцион точка. Дарикюн точка. На английски. На английски. С голяма буква е Дъто, после всичко с малко. И още 2 канала, Бори 8, на английски с малки букви, Слато, всичко. И ФК Търновград, всичко е Слато в TikTok. Всичко друго е в YouTube, да. Това искам да ви кажа само. Мисля това да е за днеска. Видеото малко, нали, просто... Да, това мисля да е за Какво да днеска. кажа? Видеото малко... Да, сега сме на ресторант с нашите. Ако се питате, не сме братя с Дарко. Поне той още не си е показал лицето, не сме братя. Нито сме сестри. Нито сме брат и сестра, нито сме сестра и брат. Нито сме роднини. Приятели. От един клас. И това е. Да. Нито сме в връзка. Да, relationship. Така, както и да спираме това видео. Довиждане на всички. Чао. Да съм си на хубавата гледка. За последен път. И